Тракийският университет в Стара Загора за втори път внесе животни от високопродуктивната порода Симентал от Германия, а от началото на годината учебно-опитното стопанство е преобразувано в академичен технологичен комплекс. Стартиран е нов проект за развитието на комплекса, където процесите са дигитализирани. Още разказва ректорът доцент доктор Добри Ярков. Експертите в университета са изключително доволни от миналогодишния първи внос на 30 заплодени юници Симентал, млекодайно направление от Германия. Това ги кара да внесат за втори път. Това е порода, която сравнително добре се аклиматизира. Няма сериозни проблеми в периода на аклиматизация. Дава продукция като количество и качество на много високо ниво. Ние имаме животни, които стигаха до 50-60 литра дневна млечност. Между 30 и 60 литра дневната е млечност, с много високи показатели на масленост на протеин. Маслеността е между 4 и 5%, а нивото на протеина е между 3 и 7 и 3,9%. И започнахме производство на продукти сирени кашкавал, което от септември до настоящия момент изключително се увеличава търсенето им от пазара, не само в град Стара Загора, в България, даже бих казал и в чужбина, защото ги правим по технологии само от мляко и използваме мляко от тези породи, което е с много добри показатели. Новите 60 животни са внесени сега, за да може, когато роботите за доене заработят, да се види как новите дигитални технологии влияят върху здравето, продуктивността на животните и върху качеството на продуктите. Ние ги внасяме с учебна цел за научно-развойна дейност и за демонстрационна дейност. Да могат земеделските производители, фермерите, особено младите, които искат да се занимават, да можем да им предложим едно цяло ноу-хау. Като порода, която е с добри аклиматизационни способности, с висок генетичен потенциал, с качествена продукция, технологични процеси, които са на едно много високо ниво, роботизирани системи, както казах вече, за доене, за почистване, за хранене и за оползотворяване на оборския тор също така. Т.е. ние завършваме един цял процес като елемент от кръговата економика. След като начало на Тракийския университет е новият екип, броят на кравите и овцете, както и продуктивността на стадата са се повишили, разказва доцент Ярков. По програма «Интелигентно животновътство» експертите развиват изкуствено осеменяване, сексиране на семена течност, обновили се още машинния парк и конната база.